Тук, в огромната зала на Народния театър, ще заседава петия конгрес на партията. Салони за различните комисии, специални канцеларии, поща и телефонни кабини за нашите и чужди журналисти. Пратениците на партийните организации и делегатите са по местата си. Димитров. С него са пратениците на великия Сталин, другарите Суслов и Юдин. Бойните песни на партията прозвучават. Членовете на Политбюро, на Централния комитет на Българската работническа партия комунисти, начало с първия делегат Георги Димитров, заемат местата си. Васил Коларов открива конгреса. Той очертава героичния път на партията от четвъртия конгрес 1922 година до сега. Едноминутно мълчание за загиналите учители и ръководители на българските комунисти. Гениалният Ленин, Димитър Благоев, Жданов, западнали в борбата десетки членове на ЦК, хиляди партийци. Опряна на народа, партията с увереност гледа към бъдещето, мъдро и смело води нашата народна република по пътя на социализма към мир, демокрация и народно благоденствие. Членовете на чуждите делегации. От името на Националния съвет на Отечествения фронт поднася приветствие Кимон Георгиев. Всички отечественофронтовци оценяват високо ролята на Българската работническа партия комунист. Делегация от Българския земеделски народен съюз, водена от Георги Трайков, възторжено приветства конгреса. Сдружените земеделци с чувство на дълбока вяра очакват историческите решения на петия конгрес на Българската работническа партия комунисти за още по-решителна борба с реакционните остатъци и кулашко-капиталистическите елементи в нашата страна. За изграждането на социализма с мощната и безкористна подкрепа на Великия Съветски съюз. Георги Кулишев поднася приветствия от името на Народния съюз Звено. Радикалната партия поздравява конгреса чрез своя секретар Славчо Стоилов. Творческият орбс, който вървя и ще върви редом с партията, приветства пламенно петия конгрес. 2 милиона тухли подаряват работниците за изграждането на Централния народен дом. Thank you.
Лъчезар Аврамов поздравява Конгреса по поръка на славния съюз на народната младеж, който се вдъхновява и учи от великия пример на партията. Делегация от жени, организирани в Българския народен женски съюз, приветстват чрез Рада Тодорова. Бодрата смяна, септемврийчетата, Конгресът свеща на крака. Привет вам, славни комунисти! Привет, другарю Димитров! На ЦК на ВКПБ прочете Михаил Суслов, секретар на ЦК на непобедимата ВКПБ. Трудещите се в България имат в лицето на Българската работническа партия комунисти, изпитан организатор и опитен ръководител, съчетаващ борбата за интересите на своето отечество с верност към принципите на пролетарския интернационализъм. Здравствуй, Българская рабочая партия! Йосиф Франк поднася приветствия от името на чехословашката компартия. Именем нашей комунистической страны Чехословенска, а именем всего працующего лиду нашей республики, ваш съезд, а вашу страну в челе за Соудруем Димитровым. Жорж Коньо поздравява Конгреса по поръчение на френската компартия, която борчески отстоява срещу пристъпите на реакцията. Приветствам сърдечно другаря Георги Димитров. От италианската компартия говори Джероламо Ликаудзи. От името на италианската комунистическа партия поднасям поздрави на конгреса ви и личните поздрави на другаря Толиати до вашия велик вожд другаря Георги Димитров. Ликауджи връчи на Димитров от името на италианския народ ордена Златна звезда. Йозеф Ревай поднася приветствията на унгарската партия на трудещите се. Ние, унгарските комунисти, в своята тежка нелегална борба сме задължени много на другаря Димитров, който ни подкрепи в духа на опита на великата ВКПБ и учението на великия Сталин. Очень многим били обязани товарищу Димитрову, который помогал нам в духе опита великой ВКПБ и учения великого Сталина. Генерал Димитрос Владос поздравява от името на гръцката компартия. Да живее българската работническа класа и нейния вожд Георги Димитров. Георги Димитров! От името на румънската работническа партия приветства Могореш. Нашите народи ще вървят към социализма, опрени на дружбата на Великия Съветски съюз. Генерал Енрико Листер поднесе пламенните привети на испанските комунисти, които помнят българските интербригадири и другаря Георги Димитров. Утре, 9:30 часа сутринта, ще излезе с доклад другаря Георги Димитров.